Здравейте, приятели! Вие сте с шоуто за икономика и финанси Boom & Bust по телевизия и радио България On Air. Аз съм Кузман Илиев. В следващия час ще разгледаме една много противоречива тема. Социална ли е социалната държава? Дълговата криза в Стара Европа извади наяве язвите на един склерозиран модел на живот на заем, на дълг, на социални придобивки, които не можем да си позволим. Но дали моделът е сбъркан или имаше други фактори, които дискредитираха социално ангажирания държавен апарат, предстои да разберем. Здравейте от мен, аз съм Владимир Сиркаров. С развитието на модерната западна цивилизация се разви идеята за голямата държава, така наречената държава на благоденствието. Ангажиментите, които тя пое към гражданите си, обаче се оказаха непосилни и днес под напора на дълговете виждаме как моделът се руши. Днес в нашото студио ще проектираме бъдещите сценарии в разместването на икономическите пластове. Сега обаче е време с Кузман да ви представим нашите събеседници. Здравей, Кузмане! Здравей, Влади! Днес ще ни гостува професор Валерий Димитров, който е председател на Сметната палата за втори пореден мандат. От далечната 1991 година професор Димитров е съветник по широк кръг правни въпроси в Българска народна банка до 2001 година, когато е избран за народен представител, професор по административно право и доцент по финансово право. Той е човек с ясна и категорична позиция по въпроса социална ли е социалната държава. Другият ни гост в студиото ще е Евгений Кънев, който е доктор по икономика и управляващ съдружник на инвестиционно-финансовата консултантска компания Маконис. Господин Кънев е бил управляващ директор за Европа на американската компания Tel Corporation и директор корпоративни финанси в KPMG България. Нашият редактор Вероника Денизова взе интервю от професор Чавдар Николов. Той е преподавател по международни икономически отношения и макроекономика. Бил е няколко мандата декан на икономическият факултет в Югозападния университет на Офи Трилски, Благоевград. Пряко по скайп пък ще включим икономистът Цветанин Цоневски, директор по академичната дейност на Американската фондация за икономическо образование Атланта, Джорджия, Съединените американски щати. Време за шоу! Професор Николов, да започнем от там. Как науката икономика дефинира теоретично понятието социална държава? Сега, голяма теория за социалната държава аз не съм намерил. Границите на социалната държава са твърде така неясни, но така или иначе социалната държава е европейския модел. Като се фиксирате в Централна Европа и погледнете Германия, оттам идва теорията за социалната държава, общо взето социалната пазарна икономика. Социалната пазарна икономика не е измислица на социал-демократи, камо ли на комунисти, тя е измислица на християн-демократи. Автори е Лудвиг Ерхард. Той се счита за баща, въпреки че все пак корените са социал-демократически. Всички социал-демократи в Европа, така се случило през войната, и Бруно Крайски, и Вили Брандт, говоря ви за австрийския голям социал-демократ и за германския голям социал-демократ, са били в емиграция в Швеция. Така че горе-долу там може да търсите модела на социалната държава. Сега, разбира се, тия неща могат да се метрират при социалната държава. Социалната държава, както ви казах, това е европейската държава, държавата, която ангажира и е ангажирана в преразпределението и ангажирана в по-голяма степен с икономическия живот, отколкото алтернативния модел, какъвто е англосаксонски, въплатен най-чисто в Съединените американски щати. И тук идва голямото смесване в България, че ние не знаем на кой континент сме и към какво се стремим. Моделът на социалната държава като че ли е в криза или поне така се тълкуват дълговите проблеми в западните икономики. Време ли е за преосмислене на концепцията? На много хора им се иска да се откажат от социалната държава. Много са интересите от отказване от социалната държава, но това не са обществените интереси. Това са интереси на ограничени групировки. При всяко положение социалната държава не е безгрешна. В никакъв случай социалните държави не са действали по най-правилния начин. Аз, човек с социал-демократически убеждения, които не ги крия, в никакъв случай не съм съгласен и не съм бил съгласен една държава, която е в конюнктурен подем, да прави бюджетни дефицити. Това беше един голям нонсенс и сега в момента голяма част от патовата ситуация, в която се намират западните държави, за които вие ме питате, за европейските държави, се дължи именно на това. Висока задлъжнявост,
в момент на криза не могат да качат задължеността, трябва да я намаляват, а същевременно трябва да провеждат антикризисна политика. Е, тия неща, тия две дини под една мишница не могат да се носят. Но при всяко положение европейския модел е с бъдеще на социалната държава. В никакъв случай и никак не са ми симпатични идеите, които обикновено се лансират. Това са идеите тук в широките български среди, които, както ви казах, безобразието в България е твърде голямо. Обикновено най-крайните идеи на републиканците в Съединените щати се лансират в България, което е, как да ви кажа, не само, че не на място, но и не и на време. Защото американците самите се, в момента се намират в едно безвремие. Има и още едно противоречие. В условията на икономическа криза се сблъскват двете визии за повече ангажираност на публичните власти към икономическите процеси и обратно за намеса и даване възможност на пазара да ликвидира дисбалансите. Каква е вашата позиция? Те тия неща не съществуват точно точно в тази рамка, както се представят в България. Тя държавата по време на криза, когато ние си говорим за социална държава, европейски модел, но дори за американски нямаше начин да не се намеси. Защото тогава ви изчезва обществото, изчезва ви държавата. Представете си Америка да си позволи 70% безработица или нещо такова. В този момент правиш всичко възможно, печаташ пари, правиш огромни дефицити и спасяваш обществото. След това, разбира се, трябва да затегнеш коланите. Всичките го направиха едно и също с една, по-силна намеса на държавата. Сега, патова ситуация в Европа. Европа затова пак влезе в криза, защото си беше качила много задлъжнялостта, не можеха държавите да харчат. В момент на криза, основният дефицит е дефицита на финанси. Вие трябва да напомпате пари в финансовата система. Разбирате ли, има някои неща, които трябва да се правят. Трябва да подкрепите търсенето в момент на криза. След това, разбира се, ако се чете Кейнс както трябва, т.е. изречението от начало до край, при обстановка на подем няма да правите дефицити. Ще си платите задълженията, които сте направили при криза, за да може да сте готови за нова криза. Европа не беше готова за нова криза. Това е драмата на социалните държави. Как да ви кажа, прекалихме със социалността, но това не значи, че социалността не трябва да съществува, както така широко в България се твърди. Дайте да направим либералните държави или неолиберални държави. Неолибералната система показа за последните 30 години, че не работи в полза на обществото. Това е нещо, което трябва много внимателно и много ясно да се обясни. Защото за 30 години благосъстоянието в Америка, средната заплата не е нараснала, като изчистят от инфлацията. В същото време брутния вътрешен продукт е нарасъл с 130%. Значи тия 130% са отишли някъде. Чистия, оставен сам на себе си пазар ражда безумни чудовища. Затова пазара трябва да бъде регулиран. Е, приятели, вече ние сме обратно в студиото на шоуто за икономика и финанси Boom & Bust. Много се радвам, че така днес имаме удоволствието и възможността да имаме такива експерти в студиото, в същото време да коментираме една тема, която за разлика от други теми, които сме коментирали в Boom & Bust, по-технически, по-специфични, е сегашната тема. Социална ли е социалната държава? Да, възможност за повече интерпретации. Всеки почти има отношение по този проблем и се надявам днес дискусията да бъде много интересна. Влади, как ще протече днешния разговор? Да, наистина професор Николов кара така доста интересни мисли и със сигурност те ще бъдат коментирани в нашето студио. Според мен най-логичният старт на предаването е интерпретацията от двамата ни гости, Евгений Кънев и професор Валери Димитров, на това какво е социална държава в крайна сметка, защото понятията дори в специализираната литература са... имат доста сериозни различия. Тоест границата в това какво е социална държава се различава съществено. Професоре, лично според вас, може ли да се даде въобще една точна и конкретна дефиниция на това какво е социална държава? Аз лично ще кажа моето мнение. То е изградено на това, което, разбира се, аз знам за социалната държава и за нейният полюс, нека да го посоча, това е либералната държава. Ако може да се обобщи с няколко думи, аз бих казал, че социалната държава е държава изградена върху изключително съмнителната идея за социална справедливост, казвам го директно,
и върху огромна преразпределителна власт. Тя е изградена върху неверието, че пазарът разпределя справедливо, че той е морален и справедлив и въобще може да се постави въпроса за справедливост или несправедливост, когато става дума за свободен пазар. Тя е изградена върху идеята за неверието към пазара и за това, че социалната справедливост изиска да се преразпределя. С други думи, държавата трябва да влезе в ролята на Робин Худ, да вземе от едни и да даде на други. Другия полюс е либералната държава. Това е държавата, която може би най-добре е описана от големите представители на австрийската школа, австрийската икономическа школа, Лудвиг фон Мизес и Фридрих фон Хайек. Дори Хайек има специална книга «Конституция на свободата», където се занимава с проблемите именно на социалната държава. И там тази държава е с минимална държава. Тя, нейната намеса в икономиката е минимална. Тя се съчетава с свободния пазар като основната ѝ функция е да защитава живота, правото на собственост и въобще правата на индивида. Тоест не се изключва държавата, това е важно. Не се изключва държавата, да, категорично. Да, държавата има изключително важни легитимни функции. Най-вече, повтарям, тя упражнява легитимно насилие в защита на живота, правото и собствеността на всеки член на обществото и осигурява безспорно рамката за развитие на свободния пазар. Тази либералната държава, като полюс на социалната държава, смятам, че едва ли някъде съществува в чист вид. Може би с сериозно приближение към либералната държава се наблюдава в англосаксонските държави, викторианска Англия, например. Е типичен пример, когато наместа на държавата била сравнително минимална, както и Съединените американски щати, Американската република след основаването. И 19 век също е класическия период. Но, като цяло, нека да го кажа, искам веднага да посоча, за мен е основният порок на социалната държава е, и той е вграден, така да се каже, той е програмиран в самата идея за социална държава, идеята за преразпределителната власт, за огромната преразпределителна власт. Образно казано, вземи от тези, които имат много и дай на тези, които имат по-малко, с цел социална справедливост. Като това нещо поражда един дяволски нечестив съюз между тези, които искат да получат и които благодарение на така на възможностите, които им дава социалната държава, започват да израстват цели поколения с културата на подаянието. Знае се, че от социалната държава ще получиш, че тя ти гарантира определен жизнен минимум, което е катастрофално от гледна точка на трудова етика, от гледна точка на участие в произвеждането на благата. И от другата страна, това е интересът на политици и бюрократи, които се стремят да увеличат своята преразпределителна власт, т.е. да събират колкото се може повече пари и да харчат колкото се може повече пари. И този съюз, според мен, програмира абсолютно неизбежния упадък на социалната държава, защото тя може да съществува сравнително дълго време и да бъде привидно успешен експеримент, дори за няколко десетилетия. Но нейният упадък и не е програмиран и неизбежен, има ли поради това, което вие казахте? Тя обещава повече, отколкото може да изпълни. Суикър, социалната държава ли се руши и изпада в упадък? Или по-скоро това, което господин Николов спомена преди малко, именно неолиберализма, тази либерализация на пазарите повлияха в този негативен аспект? Може би ключът е в това какво се разбира под социална държава. Аз поделям схващането на двама известни икономисти, които се казват Еспинг и Андерсън. Имат едно много известно изследване от 90-та година, на миналия век, където те много подробно изследват как се развива социалната държава, но най-общо казано, когато, за да говорим за социална или не държава, това е отношението по три основни въпроса. Има ли отношение държавата към безработицата, към здравето на нацията и към пенсионното дело? Ако има някакво отношение, дори минимално, то означава, че имаме някаква степен на социална държава. Съобразно степента на това отношение, те въвеждат един много интересен термин,
който се казва декомодификация. Тоест, изважда тези три неща от, от търговски оборот, образно казвам, от пазара. Ако има съответно покриване на тези пазарни величини от пазар, от държавата, т.е. вече говорим за някаква социална държава. И те, чрез този коефициент на декомодификация, измерват, класифицират държавите в три групи. Най-яркият представител на социалната държава, това са така че социал-демократически страни, които в към днешна дата са обединени основно под името Северен модел. Втората група държави, това са, искам да кажа, че при първия модел имаме универсално покритие на здраве. Северен модел, говорим за Швеция. Швеция, за... Финландия, Финландия, Дания и в някаква степен, макар и по-специфично, Норвегия и Исландия. Във вторият, така че християн-демократически модел, те казват, че съответно там вече нямаме такова универсално покритие, а по-скоро населението трябва да отговаря на определени критерии, които са въведени от държавата, примерно за брой деца, за нали, какъв степен на заболяване, брой години при пенсия и така нататък, които трябва да покрити, за да има съответно държавното отношение към тези хора. И третият, най-малка степен на социална държава, както те казват, това е всъщност са така начините либерални, демократически или либерални демокрации от типа на Съединените щати. Мисля, че това е малко степен, прекалено. Да, там, в някаква степен, но дори в Съединените щати, особено ако пък вземем последните примери с Обама, виждаме, че се върви към социална държава, абсолютно не към социална, либерална държава. В такъв смисъл, искам да кажа, че този въпрос е съществувал от времето на Бисмарк. Както знаем, той, Германия е била в голямо напрежение след Парижката комуна и създаването вече на комунистически интернационал на Германската социал-демократическа партия през 1875 година. Бисмарк вежда едни антисоциалистически закони, дори забранява и вестници, и за да може да от, така се каже, да, с това е тоягата, да даде нещо като морков. Морков да предложи. Всъщност той, забрежете, в съюз с немските индустриалци, въвежда именно първите елементи на пенсионно дело и на здравни осигуровки. А има още един много важен момент, който се пропуска много често от наблюдателите. Всъщност има голяма емиграция към Съединените щати, поради това, че се дават по-високи заплати в Съединените щати. Тоест, в момента на глобализацията още тогава е започнала. Тук точно логически идва и втората част от интервюто с господин професор Чавдар Николов, който впрочем застъпи доста сходни на вашите тези, което е интересно да се чуе. Днес всички противопоставят бюджетните съкращения на икономическия растеж. Възможно ли едновременно да се намали ангажиментът и размерът на държавата и същевременно с това да имаме икономически растеж? Еми, това много трудно става. Ако намалите ангажимента на държавата, вие намалявате търсенето, за което ви говорих. Като намалите търсенето, това ще се отрази и както виждате всички прогнози за Европа за тази година, покрай това, което препоръча Меркел за нова криза в Европа. Сега има, разбира се, германски икономисти, които се обявиха в Давос, четахте, по всяка вероятност, които казах, абе не е момента за бюджетните съкращения. Много е сложно да се каже. След като Европа отишла горе-долу между 80 и 90% спрямо брутния си продукт, говоря ви за развитите страни, задлъжнялост, трябва да се взимат някакви мерки. Това обаче се отразява върху благосъстоянието. Значи, тук е, трябва да си кажем и още нещо много важно за социалната държава, тъй като това ви е основната тема. Тя не може да ви гарантира всичко, навсякъде, то не може да е едно благоденствие, което постоянно се възпроизвежда нарастващо. Имате неща, които все пак трябва да изпитате някаква криза. Има неща, които не може да гарантира тая държава на всяка цена. Най-странното и най-голямата грешка, ако ме питате, защото аз не съм безкритичен спрямо социалната държава. Най-голямата грешка на социалната държава е това, че тя позволи да се формират включително, въпреки че Съединените щати не са социална държава, но това нещо съществува и са правилни тези критики. Имате поколения генерационна безработица. Хора, които живеят не лошо безработни генерации наред. Е, това трябва да може да бъде избегнато. Другото,
образованието, здравеопазването, пенсионната система са неща, без които нито едно развито общество не може да мине, ако иска да се развива, така се каже, в пакет. Без големи дисонанси, без противоречия, без социална класова борба, ако искате да речете, без такива раздиращи противоречия. Значи обществото трябва да се развива горе-долу гладко в пакет, без големи разлики, без дразнещи разлики в него. Ние не сме такова общество, за съжаление. Споменахте някои промените, които трябва да се случат, но какво друго трябва да се промени, за да се постигне една наистина гладко работеща и социално ангажирана държава? Ще минем през един доста тежък етап, който може би ще продължи до края на десетилетието. Това е според мен най-важното нещо, ви го казах. Генерационната безработица. Хора, които да свикнат, че могат да живеят като безработни, това нещо трябва по някакъв начин да бъде преодоляно, да бъде минимизирано. Никакъв случай не мога да ви кажа, че то ще бъде ликвидирано. Трябва да сме реалисти. Другите неща обаче са много важни. Не бива да бъде подривано, не бива да изчезва, не бива да бъде, как да кажа, компрометирано доброто държавно образование, достъпността на образованието. Това е много важно за избягване на кастовото общество. По този начин вие осигурявате така наречената вертикална мобилност. Защото иначе имате богати кретени, които почват да ви управляват обществото по глупав начин. И ако погледнете, аз това няколко пъти съм го цитирал, а погледнете мотивацията на кеймбриджската петорка, защо са станали комунистически шпиони, защото в това са виждали начин за борба с кастовото общество. Изключително груба грешка е недостъпното образование, платеното образование. За това ви казвам. Може да има платено образование, но трябва да имате и достъпно неплатено образование, което дава възможност на обикновените деца, каквото съм бил и аз едно време, да се развият. Да завършим и с поглед към родната действителност. С оглед на икономическата политика на правителството и на икономическата конюнктура у нас, може ли да се каже, че България е социална държава? Всъщност, към кой икономически модел на държавност принадлежим ние? Ние сме в никакъв случай социална държава, въпреки че в преамбюла на Конституцията, включително така с помощта на такива хора, като мен на времето беше писано, че сме социална държава, през цялото време се налагаше да обясняваме какво е това социална държава. Добре, че го вписахме, че все пак имате някакъв европейски модел като идеал, но ние сме някаква смесица от латиноамерикански капитализъм, с олигархична структура и не знам нещо от развиваща се страна, някой, измислете си нещо по Африка. Нещо такова е България, за съжаление. В никакъв случай ние не сме социална държава. Политиката на правителството в никакъв случай също не е проевропейска. Тук нямате никакъв ориентир, който да бъде следван последователно. Тук имате идеите на Кейто институт. Знаете какво представлява тази работилница на идеи на Републиканската партия в Съединените щати, а България е опитното поле, полигона, където се изпитват тези идеи, за съжаление с отрицателен резултат. Не мога да ви кажа нищо положително. Професор Николов, както винаги с много пиперлив език, аз си позволя да направя едно мнение относно това, че Америка не е социална държава. Според мен Америка е социална държава и то от доста години насам. И виждаме, че наистина социалните разходи, особено в гледна точка като социални разходи, са изключително сериозни. Виждаме, че там имаме задлъжняване от над 100% на федералният дълг спрямо брутния вътрешен продукт. Като цяло държавата има много сериозна, наистина изключително сериозна преразпределителна функция, и то не от вчера. Що се отнася до самата тема, която разисквахме, професоре, може би най-сериозният въпрос е свързан с това докъде да се поставят границите на тази държава. Много е трудно да се поставят рамките. Вие споменахте Мизес и Хайек, но дори и те имат различия в това доколко да е голяма държавата. Може би е правилно да се формулират кои са тези публични блага, така наречени публични блага, които наистина държавата трябва да ги доставя, защото те се увеличават непрекъснато. Тоест ние може да поставим като публично благо почти всяко едно. Като минеме през това, което Кузман спомена, но
преминем и към инфраструктура, образование, здравна система и така и така. Да, разбира се. И аз дори си спомням, че тази концесия, която Хайек прави в книгата си «Конституция на свободата» от 1960 година, мисля, за това, че все пак либералната държава също трябва да се натовари с определено така равнище на минимално равнище на социални функции, все пак да не бъде в чист вид, класически вид либерална държава като нощен пазач, ако се използва този израз на 19 век. И е много сурово критикуван от Мизес. Мизес е изключително непоколебим в отхвърлянето по принцип на социалната държава. Той критикува Хайек за това. Но нека да бъдем реалисти. Значи, ако сложим на единия полюс в класическия вид либералната държава, която е като нощен пазач, която практически не се намесва в обществото и пазара в частния сектор и остава широка свобода, икономическа и индивидуална свобода, широко поле за икономическа и индивидуална свобода. И от друга страна, социалната държава с огромна преразпределителна власт, където има изключително високо равнище на преразпределение на брутния вътрешен продукт и националния доход, стигащо до 50-60%, това означава, ние винаги трябва да видим, че има множество преходни междинни форми и България е една от тези форми. Лично аз смятам, че социалната държава работи в определен период от време и в определен вариант работи добре в такива хомогенни в етническо и културно-ценностно отношение общества, каквито са скандинавските общества. Само че там има една подробност, която не трябва да си пропуска. Социалната държава никога не е там се е съчетавала с изключителна свобода на предприемачеството. Хората, които са правили бизнес, са могли да реинвестират своите печалби, т.е. има специални данъчни привилегии за този, който иска да развива бизнес и да реинвестира своите печалби. С други думи, самата система на данъчно облагане е направена така, че не само да изземва доход от богатите в полза на бедните, за да осигурява минимално определено жизнено равнище, но да насърчава предприемчивостта. Аз лично смятам, че по принцип либералната държава е много по, бих казал, благоприятна среда създава за предприемачи и иноватори, които са създателите на богатството. Социалната държава, в крайна сметка, с нейните хипертрофирани функции за преразпределение и с специалните интереси на разпределителите по занаят, бюрократите и политиците и получателите на блага по занаят, тези, които са храниците на държавата, създава едно изключително, бих казал, една чудовищна среда, в която упадъкът е абсолютно неизбежен и там наистина нещата стават изключително лоши. Кризата на социалната държава наблюдаваме сега. Особено в южните общества. Обърнете внимание. В южните общества. Слагаме една запетайка, защото рекламите чукат на вратата, след което се връщаме към дискусията.